Теоретичката как идва. Застанал съм от външния край на един завой. Напукна всички твърдения, че златото трябва да е от вътрешния край. Къде го вътрешния? Тук е външния край на завоя. И тук си излиза златци доволно така. В този бряг, в тези корени. Явно корените го спират. Работа с малка мини драга, водна помпа електрична 12 волта е къде я. В легена съм е сложил, затисната с камък. Захранваме с този акумулатор на 12 волта, 74 ампер часа. Помпата е 12 волтова китайска трюмна. Според китайците трябва да дърпа 3 ампера, на китайски 3 ампера. Защото според моя уред се дърпа точно 8 ампера сериозно. Което трябва да е примерно 1/10 от капацитета на акумулатора, затова съм взел 84 ампер часа акумулатор. Малка мини драга съм направил от копешко корито, френско, ВС1 на ХП, като съм направил към него два удължителя по 30 см. Тези удължители съм ги направил, начертал по мои размери, мои усмотрения, иначе са по мотиви на Дрея Мат. И сега цялата мини драга е станала 1,20 м дълга. Сложил съм на 4 крачета. И от другия край същите. На всяко краче отдолу съм направил болт и пета, чрез което може да се регулира по височина до 5 см и половина за нивелация на където трябва да се сложи. Не може винаги да е хоризонтално. Седнал съм си тук на един камък на брега. И ето с малката лопатка си гребвам от брега коренчета, моренчета, златинки, който има, всичко наред и го слагам в корицата. Извадих от колата и средна лопата, защото малката не винаги успява да се справи, тъй като почвата тук е леко глиниста и без присяване. По принцип това корито и тази драгичка трябва да работи с присяване на 3 мм или на 5 мм, за да е перфект. Но подбирам с лопатата какво гриба, да няма големи камъни, и да има голям камък, винаги мога да го извада от коритото на ръка. И ето така се разтваря земната маса. Тръгва по капаните, завихря се и се оттаява на дъното на капаните. Сложих одеви леге назад в коритото и от 10 лопати не изпусна нищо. Абсолютно нито златинка. А иначе по принцип тук, точно тази земя дава на лопата една златинка. Мъничка, почти микроскопична, но все пак лопата златинка. 20 лопати, 20 златинки, като тегло са нищо, но колкото да начеши красата човек е перфектно местенци. Иначе да се извади злато от тук в грамови или килограми, абсурд. Това е цялата работа и цялата ми система за проби и разузнаване, която де-факто днеска я тествах. 26 март 25 година направих първи тест на тези два удължителя и на това корито, общо 1,20 м мини драга.